Здравейте хора, аз съм Алисия и в този клип ще пробваме подскача топка от нормална топка. Ще сменя част от вратовчетка и Вирджинка. И така, нека да започваме. И така, взех подскачаща топка, която ще ви покажа. Нека да започваме. И така, ето виждате колко е подскачаща. И така, нека да започваме. И тази топка е на Вирджинка. Да. Да, нека да започваме. Два. Една. 2, 3, 4, 5. 5 пъти. 5 само за първия път. Да. Втори. На. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 за втория път. Третия път трябва да е най-хубавия. На, 2, 3, на, 2, 3, 4, 5. пъти. И така, сега е Вирджинка. 3. Здравейте. Да започваме. Да. 1, 2, 3, 4. 4 пъти първия път. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пъти втория път. 1, 2, 3, 4, 5 пъти. Всъщност 4 пъти, защото не го удари в стената. Да. И така. Втори кръг. И така хора, сега ще пробваме с моята топка, която не е толкова тежка, както виждате, това може да подскочи даже. И така, виждате, тя Е футболна. и да. Чакайте да гледа. Футболна, все пак е перфектна за волейбол. Сега малко търкаме, понеже сме много отдавна. И така, нека да започваме. На 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 пъти е първия път. С тази топка, моя рекорд е 16. Така, нека Втори път. на 3, Едно, на 2, 3, 4. 3 пътя. Втория. Втория. Трети. Втори път е. Започваш трети. О, да, трети. 1, 2, 3, на 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Майтапе се само 6 пъти. И сега е Вирджинка. Аз не мога с това. 3. И така, сега е Вирджа. На 4 пъти първия път. 3 пъти втория път. 4 пъти третия път. И така, нека да започваме трети рунд. И така, хора, сега ще пробваме. Това е Трети. рунд. Всъщност втори кръг май беше, не знам, не помня. И така, това е с подскачаща топка. И когато това ще правим в момента е като играем на волейбол, само че ще го удрим така. О! И така, нека да започваме. 3. Едно. Преди съм направила едно. 0. Първи път 0 точки. Защото не съм добра изобщо даже по това. Някой да не ги смажем. Така, пак. Но Втори път. трябва да стоим точно на това нещо. Да. Мамка му. 1, 2, 3. 0 пъти втори път. Да. 1, 2, 3. 0 пъти трети път. Сега е Джорджа. Джордже. Ние с Алисия имаме едни същи бузи, едни същи Клинове. и едни същи прически. Ето така. Така, сега е Джорджа. 3. Един път. Първи кръг. Айде, Алисия. 3. Няма един път. Да, трети път. Да. Аз те го казах току-що. Един път.